Това бяха трите ти световни титли. Как се видя от 93-та до 90-та? Коя беше последната? До 95-та. Прогрес в килограмите определено. Това ли гледаш? Това гледах, да. Казваш в едно интервю, че кошмарните ти сънища са свързани с тренировки и състезания. А и до сега си сънувам, между другото, такива сънища. И те са лоши? Да, почти винаги са лоши. Не е за нещо специално, но така без да го искам. Може би когато съм на контролно или когато така съм по-свързана с гимнастиката, напоследък нямам такава възможност, но когато се случи, така следващата нощ винаги е свързана с някой сън. А обичаш ли да гледаш, примерно, тези съчетания? Пускаш ли си ги вкъщи? Връщаш ли се към това? Честно казвам, аз не се харесвам особено много, като се гледам. Навяват ми спомени, естествено, и така си се смея самичка, както сега се смях. Да, ти се смя, това е факт. Кога си се чувствала по-щастлива? Когато те награждаваха три пъти като световна шампионка или когато роди Елинор? Или са несъпоставими нещата? Определено раждането на Елинор е някъде на много високо място. Двете преживявания въобще не могат да се съпоставят като изживяване. Толкова са различни, със съвсем различно усещане от моя страна. Не мога да кажа определено кое е по-голямо като усещане, но може би раждането, не може би, а това със сигурност. Днес младите момичета не искат много да раждат. Намаляваме като нация. Сигурно си чула тези статистики. Какво би казала на твоите връснички? Толкова ли е трудно и непосилно да се роди и да се гледа едно дете? Никога не съм се замислила дали искам или не искам дете, но това е нещо, за мен това е свързано с такова, как да кажа, нещо, което никога не съм изживяла до сега, а и за мен семейството е на първо място в моя живот. За мен раждането и бременността въобще не представляваха никакъв проблем, а беше една невъобразима радост. Това е въпрос на предварителна нагласа ли или на... Може би вътрешно така, вътрешно в мен. Не си си мислила, че това ще ти бъде бреме, после, че ще ти пречи, че няма да можеш да излизаш, че няма да можеш да работиш. И какво ще правя, ако нямам дете? Смисля, че в този живот не виждам така нищо друго по-важно от това да имаш дете. Защото хубава работа, винаги, нали така, може... Аз специално бих си мога да намеря работа, мога да направя кариера, но в един момент, когато стана на 50, всичко е легнало и ако няма кой да ме радва, примерно, не бих била щастлива. Кой гледа сега в момента Елинор? Да жива и здрава майка ми, много ми помага. Определено не бих могла да поема глътка въздух без нея. И сега, какво прави бебето в момента? Имаш ли представа? Какво е в 7 и 10? Какво се прави с него? В момента надявам се, че спи, но преди да изляза така ревеше неистово. Имам чувство, че наистина усеща кога излизаме и кога сме си вкъщи, че така ревва, когато излизаме. И ми става съвестно въобще, че ще излизам. Сега се надявам да не ти е съвестно, че 50 минути ще занимаваме зрителите с теб и с твоите успехи. Нека да чуем две твои приятелки и колежки за бебетата и една естрадна певица вече като баба. На гимнастичка има кариера до 21, максимум 22 години. Оттам насетне, всъщност, кариерата може да се прави като треньор, като съдия, като деятел някакъв в спорта, но като гимнастичка вече не, така че едно дете въобще не може да пречи на кариерата. Аз не мисля, че едно дете би могло да пречи на кариерата на една майка, особено в днешно време, когато има толкова невероятни удобства, създадени с отглеждането на децата. При мен лично случай е малко по-различен, тъй като аз така в една все пак по-късна възраст, по-зряла възраст, родих и двете си деца и въобще не ми липсваше нито така шумния живот, нито кариерата, така че аз изцяло така с голямо удоволствие се отдавам и се посвещавам на децата си. След като се ожениха сина ми с моята снаха, следваше да има и дете. Естествено, много щастлива бях и особено когато се роди вече се появи на бял свят. И когато всичко беше наред. Склонна ли сте да се възприемате като бабата на Иван?
Ами да си призная, често още не съм склонна. Не знам, може би се чувствам млада или годините не са ми малко, но така по дух се чувствам такава. И все още не искам да си призная, че съм баба, може би вътрешно в себе си. И затова дори понякога, когато се гушкаме с малки Иван, му казвам, ела при Марги. Това ми е второ дете. Общо взето първото много лесно се реших да го родя. Второто малко по-трудно, но и той чака с много любов. Как промениха живота ви тези две деца? Те изцяло ми го изпълниха, всъщност не ми го промениха, кой знае колко. Просто това ми е живота, децата. Ами сега мисля непрекъснато за него, за децата ми. Аз така или иначе винаги всеки ден се чувам с тях. Говорим, си питам как е. Почти всеки ден ходя да го виждам и му нося по нещичко като подарък, въпреки че той все още нищо не разбира. Мария проявяваше така огромен афинитет към децата още много преди да роди. И много се радваше и на детето на Адриана, и на павката тук на моя син. Непрекъснато идваше, играеше си и аз се казах, бе, явно ти е време на тебе, замислите. Мария е кръстница на малката Содорана. И всъщност, може би точно тя е виновна за това Мария да се реши така бързо да роди, защото непрекъснато и носеше някакви хубави подаръци, дрешки, които тя преди всичко изпираше и изглаждаше в тях. И ми се обаждаше и ми казваше, ох, като ги гледам тези хубави простряни дрешки, така ми се иска и аз едно хубаво момиченце да си имам. Ето сега това и се сбъдна тази мечта. Сега простираш ли дрешки? Сега целият ми простор е изпълнен с тях. Но Адриана е абсолютно права. Когато станах кръстница и бях купила една розова перелинка с копчета, ти бяха розички. И седеше на този простор, аз само го гледам и си викам, ох, ма нали и аз да взема най-накрая и аз да се отпусна така и да... Момиченце искаш ли? Момиченце исках, да. Смяташ ли, че така като известни момичета и жени раждат своите деца, това може да служи като някакъв пример за другите? Абсолютно. Според мен напоследък така има доста повече бремени жени се забелязват по улиците, отколкото преди. Надявам се въобще да и занапред така. Да станем повечко. Абсолютно. Ето, че и Марги Хранова изглежда прекрасно, макар вече да е баба. Да. Ще гледаш ли сама Елинор или ще я дадеш на майка ти? Ще гледам сама и когато имам възможност, оговорила съм се естествено с нея и когато тя има възможност, ще идва така за ден-два, за да може ние примерно да свършим нещо. Ти от кого си гледана? Аз съм гледана от моите родители, така до 13 годишна възраст, мога да кажа. И оттам насетне сама. Как стана така, че дойде в София сама? Това ли беше най-тежкият ти момент в живота до сега? Определено беше много тежък момент, защото не познавах никого и дори се загубих веднъж в София и така като много смешно си вървях по улиците и ревях, защото не знаех къде се набирам. И един така старец ми помогна, като ме попита, нали, защо плачеш? Ми загубих се, представете ли си. Трудно ми беше. Лягах в 6, защото нямаше какво да правя, но определено го преодолях. След това вече ми беше много удобно сама със себе си. В името на художествената гимнастика беше тази самота, така ли? Да. Моят живот е свързан до 20-та ми година единствено със спорта и с гимнастиката. Обвиняваш ли по някакъв начин сега родителите си, че са те изпратили в София да тренираш и да живееш сама? Или си им благодарна? Благодарна съм им определено, защото смятам, че това беше така една школа за мен. Така за живота да се справям с трудностите определено. От тогава се справяш добре с трудностите. Имала ли си много трудности? Трудностите са общо взето сама със себе си, не толкова други. Основното е де-факто се боря със себе си определено. Какво не си харесваш най-много в себе си, с което най-много се бориш? Сината си се борех доскоро. Мисля, че успявам така в един момент да се справя. Не, определено съм се справила с него. Добре, нека да чуем майка ти, баща ти и сестра ти за теб.
тя се връща един ден от тренировката от Пловдив и казва, аз повече не искам да тренирам художествена гимнастика. Чакай бе, нали, защо? Детето реве, не може, не искам и така нататък. След известно време разбрахме причината, която е накарала тя да вземе това решение. Аз отидах в София, разговарях с Нешка Робева и тя каза, аз бях чувала нещо за това дете, но нищо точно не знам. Митко, доведи го, догови, да как е, що е. И така, в този разговор, аз и задавах въпрос. Имай предвид, че ще бъдеш сама. Ти си още малка, ще ти бъде трудно, голям град, непознат. Но тя пое тази отговорност. На кого искаше да прилича в гимнастиката? Казвала ли ви? Ами, не си спомням. Тя беше много малка. Може би на Лили Игнатова. Плакахте ли на първи златен медал? Ами, аз за първи път присъствах на живо в Атина, на първото световно първенство. Тогава много се вълнувах. Действително нямах така сили да погледна, нали, към килима, за да, нали, да видя дъщеря си как играе. И не, не съм плакала. Усещаш ли нейните предстартови трески? Ами, тя, да ви кажа, по принцип е така много силен, прикрит характер. И не го показваше. Можеше отвътре да е много тежко, но никога не го е показвала. Всичко е таяло вътре в себе си и може би това наистина я е правил личност. Как възприехте брака и с Боби? Изобщо връзката й? Имаше ли един момент, в който се противихте все пак? Е, да. Смирал се в началото. Защо? Еми, първото, което е, нали, по-голям от нея. С доста повече годинки. Ами, специално отношението, за да промена към тази връзка, беше държанието на Борислав Михайлов към дъщеря ми. Виждах, че той достатъчно много я уважава и не търси в нея само нещо, което да е външно, а той търси в нея човека отвътре. Аз дори в началото, когато те започнаха тяхната връзка, когато той се обаждаше по телефона в Пловдив, редовно, нали, ми се е случвало аз да вдигам слушалката и съм си говорила с него от името на сестра ми. Той още не се усещаше, тъй като по самите гласове много ни бъркаха. И той после ми се ядосваше и ми казваше, ти, нали, защо така постъпваше, но след втория разговор вече започна да ни различава. Сега, как се чувствате като тъща на Боби Михайлов? Много добре. Много добре се разбирам с него. Може да се каже, че повече с него, отколкото с Мария. В началото, когато започваше с художествена гимнастика, какви цели си беше поставила? Да станеш световна шампионка, да станеш трикратна световна шампионка или да приличаш на Лили Игнатова, както каза майка? Значи всеки път, когато примерно дойдеше баба Марта, ние си вързахме мартенички на ръцете, по три желания си пожелавахме и едно от тези желания беше наистина световна шампионка. Но никога не съм го така, не съм осъзнавала, че това би могло да се случи. Просто беше като някаква мечта, желание, което в бъдеще може и да се случи. Като мечтата ти за космонавт. Тя е неосъществена. Но си правихме състезания специално за Лили Игнатова. Винаги така си организирахме състезания и всяка беше някоя. Една беше Диляна Георгиева, друга Илияна Раева. Нали, аз бях винаги Лили Игнатова. Какво ти харесваше в Лили? Че беше много такава чезарна и чаровна общо взето и специално съчетанието на Кармен много ми харесваше. Общо взето фенка и бях голяма. Не, че не съм и все още. Няколко пъти през годините публично ставаше ясно, че искаш да се откажеш. Ето и баща ти спомена за някакво много ранно желание за отказване. Какво е това непрекъснато желание при теб да се отказваш? Да, аз и се отказвах всяка година общо взето. От гимнастиката изобщо? Да, край. Защо? Отказвам се. Беше ми тежко. Тежко ми беше психически. Не исках. Исках да се откажа, да не бъда повече в залата. Не знам защо. Била съм малка, сигурно. Последното публично отказване преди Олимпиадата? То беше наистина сериозно. Тогава станаха много скандали. Много защо сложно отстъпи? Беше тогава. Защо пребори ината си? Или не беше инат? Не беше инат определено. Това беше истинско, искрено мое чувство, защото аз бях сигурна, че няма да стане първа.
Не знам защо, бях сигурна, че няма да бъда първа и не исках да играя. Не заради някакъв мой над. И се върнах, защото тогава сумата и приказки се изговориха. Беше ужасно. Примерно... Въпрос на Мария Петрова, чест. Да, Мария Петрова забременява. Затова няма да участва на Олимпиадата. От друга страна, ме уверяваха, че спонсорите ще се откажат от спонсорство заради мене, защото, нали, де-факто аз ще погуба спорта в България. Значи, все пак си човек на дълга. Определено. Сега отказала ли си се завинаги от художествената гимнастика? Не, не. Сега не съм се отказала и затова работя така и се старая да помагам. Как успя да преодолееш съпротивата на семейството ти срещу Боби Михайлов? Мисля, че той така се оказа, оказа съпротива от своя страна, не съпротива. Де-факто той се появи и се запозна с тях и те го харесаха. Това беше. Наистина ли сега майка ти се разбира повече с него, отколкото с тебе? Или не ти се иска да е така? Не, след като тя го казва, не знам, не е така. Нешка Робева по повод раждането на детето ти в едно интервю казва, че си пропиляла безотговорно таланта си и бъдещето си, цитирам. Смяташ ли, че е така? Какво повече може да се иска от една състезателка по художествена гимнастика? 3 световни титли? Не, според мен тя очакваше Олимпиадата и все още чака. Това е несбъдната нейна мечта. При мен не беше точно така. Може би цитира, така се изразява заради Олимпиадата. Не мога да ви кажа, може и да е заради последното световно, а може и да е заради връзката ми с Борислав, примерно. Трябва да отида да я питам. Ти чувстваш ли се като човек пропилял таланта си или се чувстваш като осъществена гимнастичка? Абсолютно удовлетворена се чувствам и не съм искала повече от това, което съм постигнала. Дори в книгата с рекордите на Гинес си вписана заедно с Мария Гигова като представителка на България, т.е. като рекордьорка, 3 световни титли. Едно огромно признание, наистина. Не съм очаквала определено, то стана така изведнъж и дори от приятели разбрах, че съм включена в Гинес. И сега разбирам колко значимо е това да станеш в историята, за да могат хората така да те помнят. Нека сега да чуем Лили Игнатова и Адриана вече за теб като гимнастичка и приятелка. В залата винаги ми прави впечатление с това, че е невероятно работоспособна. Значи кой каквото прави, Мария се седи в залата и работи от сутрин до вечер. И си спомням веднъж, така точно в тази възраст, трябваше да й направя едно съчетание на обръч. Значи каквото ня накарах да направи, тя това не направи. Само мислям, че като й кажа, закачи се горе на лампата, тя и това ще да направи. И аз се удивих на невероятните така качествено това дете. Просто всичко. Тя има като гимнастичка всички качества, които един треньор може да си пожелая за един състезател. Мария е човек с една самодисциплина и в същото време се отличава с изключителен професионализъм като гимнастичка последните години. Тя е една от малкото гимнастички, която продължи да се състезава, така се каже, в по-съзнателна възраст. Значи всички други, може би, много рано се отказват. Тя остава с един уникален така собствен почерк в художествената гимнастика и въведе така нови елементи, дори тенденции, стил. И въобще, като се каже Мария Петрова, това е запазена марка. Кой е най-запазеният знак под нейната марка? Ами, едното, което е, че правиш един уникален пирует на топка. Другото, което е съчетанието и на обръч на Кармина Борана. Просто имам чувство, че сега, който да играе на тази музика, винаги всички ще си представят Мария. Всъщност Мария го показваше и в играта си. Тя беше много спокойна. С една психика, на която човек наистина може да завижда. В живота, предполагам, изпадала също в трудни моменти, които трябва да взима решение. Но мисля, че предимно това е крепи, че тя е предимно спокоен човек и не е чак толкова емоционална, за да може да реагира първично и така без да обмисли нещата. Между другото, тя показва така много добри треньорски качества. Тя иска да става съдия обаче. Разбира се, нормално е на тази възраст да иска какви ли не неща. Обаче аз съм сигурна, че човек си промени мнението. Не може и защо? Защо пък не може и съдия? България има нужда и от такъв съдия. Авторитетен, вдъхващ, респект.
Имаше един така момент, в който на последното събиране на Федерацията на управителния съвет, където всъщност нея почти пред целия народ те попитаха, ще играеш ли за Олимпиадата. И тя ми се обади вечерта и си спомня, че плачеше и каза: "О, Господи, какво направих? Не мога да играя повече. Не ми се играе, но всъщност обещах, че ще играя." Пак искам да изтъкна на едно много важно качество. Е, така една известна личност беше казала, че жалко ще бъде, ако една Мария Петрова остане обикновена домакиня. Аз тук искам да кажа, че Мария Петрова е необикновена домакиня. И дори да остане само домакиня, което е малко вероятно, тъй като тя е момиче с много жар и сигурно ще се развива. Но дори само като домакиня, тя е наистина уникална. На 24 години с такова желание си гледа къщата, готви и прави всички тези неща, които наистина за звездите изглеждат отблъскващи. И възхищавам се за това. И между другото, готви страшно вкусно. Благодаря и на Лили, че уважава моите кулинарни способности. Какво готвиш най-добре? Прочетох за някакво телешко в рибен сос, което да ти кажа, право малко ме стресна. А, да, и телешкото, но основно... И как телешко в рибен сос? Ами, телешкото така се... пълни с едни... малки вкусотики, сланинка, морковче, най-различни неща. Така се вари, след това в олио се пече и след това се прави сос от аншоа с капър вътре има. Така може. Много е вкусно, ако човек обича риба, но рибения сос не се усеща толкова набиващо. Не. Съжалявам, че не се сетихме да извадим кадри от участието на Боби Михайлов в нашето предаване, където той направи една питка. Значи има някакво съревнование, може би, или той спря вече да прави питки? А не, това е негова запазена марка. Всяка вечер, на бъдни вечер, той прави питка и винаги той я прави, никой друг. И откакто сте заедно, пак той си я прави, така ли? Откакто сме заедно, да, винаги прави питката на Коледа и пече фъстъци между другото много добре. Значи няма лъжа, няма измама, Боби си продължава с питката. Страхуваш ли се да не останеш само домакиня? Не, въобще не се страхувам. Дори ако така е поставено на кантара, дали ще имам работа или кариера, по-точно не работа, дали ще го на кариера или ще бъда домакиня, бих избрала домакиня да бъда и да бъда със семейството си. А амбицията за международен съдия на какво се дължи? На факта, че си била ощетявана от съдиите или все пак и България има нужда от съдия? Не, според мен. Аз искам да бъда и със семейството си, и същевременно да имам работа. И за момента това най-добре ме удовлетворява, защото мога да съчетавам и двете неща. Страдала ли си от съдиите? Прословутите ощетявания на българките, верни ли са? Да, има такива случаи определено, но това води до несвършена работа на някой, примерно. Ако трябва да има един успех, тандема, който е гимнастичка, треньор и съдия, трябва да е абсолютно едно. Всеки да си е свършил работата. Гимнастичката и треньор и съдият. Ако нещо не се получи, значи някой не си е свършил работата. А при положение, че състезателката обикновено си я свършва и то се вижда? Значи съдията не си е свършил работата и то нашия съдия. Не мога да вина нашите съдии. Винаги има нещо недоговорено. Вярно е това, че в гимнастиката определено важна роля и то огромна, понякога пагубна роля играят съдиите. Има договорки, дори работата на съдията е почти винаги по-голяма в коридорите, в кафенетата. Има ли заговор срещу българките? Напоследък много неща се обясняват в момента. В момента определено. Определено. Може се да рече дори и заговор. Но и ние не показваме това, което преди сме показвали. Смисъл, че позволяваме да ни намерят нещо, за което да се хванат. Не нещо, а много неща в момента. Сега не искаш да ставаш треньорка. Трудно ли е днес да бъдеш треньорка? Тези успехи, които ги имахме, като че ли са доста далечна перспектива? Аз съм оптимистка определено. Мисля, че нещата ще дойдат на мястото си, когато всеки започне да мисли за самия спорт, а не само за себе си. А да бъдеш треньор винаги е било трудно. Не само треньор по гимнастика и всеки един вид спорт, защото ти си от сутрин до вечер в залата. Те са толкова много лагери, толкова много състезания, че... Повече от майка и баща си на състезателя.
Ако си абсолютно треньор, нали? Да, от теб зависят много неща. Моята първа треньорка ми е втора майка, примерно. Ще видим след малко, но преди това да те попитам, нали няма да се наложи да чакаме Елинор, примерно, да започне да играе художествена гимнастиката, да имаме отново успехи в този спорт? Не зависи от мен в момента, зависи от много хора, но сигурно съм, че няма. Ти си управителния съвет на федерацията. Да, да. Оптимист си, така ли? Оптимистка съм определена и се надявам, че няма да изчакаме Елинор или Никол на Адриана да стане гимнастички. Или пък момиченцето на Лили, което е най-голямо. Тя даже е по-голямка, но надявам се, че няма да изчакаме до тогава. В какви отношения си с международните си конкурентки? Поддържаш ли връзка с някой от тях? Приятелка съм така с Ветриченко. Чувам се от време на време с нея по телефона. Тя е един много заемен човек. С Стефани Котел, която е отдавна приключила със спорта, но дори си ходим на гости с нея. И с една канадка, Мадона се казва. Така само картички с нея предимно, но... Сега искам да ще ти подаря. Получихме по електронната поща, обърнахме се към няколко твои... не конкурентки, но състезателки по художествена гимнастика по целия свят и получихме отговори от Ева Серано. Забравих я, Ева, да. Тя беше, може би, една от най-добрите приятели. Ето, тя казва, че най-напред искам да кажа, че обичам Мария много. Тя ми остава любимата гимнастичка завинаги. Аз съм много горда, че български журналисти се интересуват от моята гледна точка за най-чудесната гимнастичка на света. И още много-много суперлативи. Заповядай, как това е мейла от Ева. И още един отговор получихме от Ерика Стъртън, мисля, че така се казва. Да. Мария Петрова за мен е това, което художествената гимнастика трябва да бъде. Тя съчетава артистичност и технически изпълнение на технически трудности перфектно. Тя беше майстор на всички уреди и така нататък. И аз винаги искам да играя като нея. Тя беше моя идол. Преди да започна художествената гимнастика, останалото ще си го прочетеш, да. Заповядай. Много благодаря. Така че и във вашите среди може да се каже, че има приятелства. Коя от двете си треньорки смяташ за по-заслужила за твоите успехи? Вижте, не мога да пренебрегна нито едната, нито другата. Всяка една от тях е отговорна, така да се каже, за моя успех. Благодарна съм и на двете. Сега ще чуем обаче Наталия Муравенова, твоята първа треньорка. Ами, по принцип си е добро момиче, но особеността в характера е това, че обича или всичко, нали, до края или нищо. Не се отказва лесно. Но при нея на сила нищо не можеш да направиш. Тоест да искаш да я пресираш, тя да разбере, да има убеждението, да разбере за какво става дума и да се увери, че може да стане и така. Умееше да пресъздава дори и образ. В такъв смисъл те беха един тандем като постановка, нали, като виждане в изпълнението с Нешка, но малко и двете са с по-особени характери и това доведе до един такъв срив в Мария и трябваше в един момент, просто виждайки, че това и те може да постигне много и че има бъдеще, да помогна с каквото мога. А това беше, че трябваше да се постигне една психическа стабилност на Мария, да получи увереност, че може да направи това и да се реализира.
Тя е скорпион малко, силно обича, силно мрази. Ако в някой, нали, е вярвала и е, ако има миг недоверие или лъжа да усети, просто това е кара да се оттегли, да се затвори. Много обичаше да разсъждава и беше Мария Питанката. Непрекъснато задаваше въпроси. Това защо е така, онова е така, иска да уточни. И до сега си задавам въпрос. Да, също изпитах твоите въпроси на гърба си. В едно интервю казваш, че Наталия Муравенова е била буфера между теб и Нешка Робева. За какво си спорила с Нешка Робева? Изобщо една състезателка за какво спори или се кара с треньорката си? Ами аз исках да знам много неща. Пак свързано с моите въпроси. В смисъл, че тя е права, че и двете сме, може би, по-така сприхави, не... Просто не можехме в един момент да се разберем. И тогава почнаха моите отказвания поредни всяка година и всеки път се отказах. Де-факто Муравенова беше една от... една толкова важна част и толкова важен човек, на който дължа много, за да стана световна шампионка наистина, защото ако не беше тя, щях да се откажа със сигурност. С нея така можех, до нея можех да се доближа повече. Тя отговаряше на твоите въпроси, така ли? Отговаряше на въпросите, спеше с мен, живееше с мен, въобще бяхме непрекъснато заедно. Диетата и глада ли са един от най-кошмарните спомени от времето на художествената ти гимнастика? Като че ли това е останало наистина и кошмарите са свързани много често с това, че аз съм качила килограми, на сутринта съм много тежка, в смисъл, че с 200 грама съм качила и сега ще ме накажат и какво ще правя. Колко дни най-много си гладувала? А при мен? Не. Никога не съм гладувала пълен глад, но примерно ядях ядки по цял ден. Сутрин ядки, на обед ядки, вечер ядки. Колко дни продължаваше тази? Ами почти редовно, единствено така в събота си позволявах вечер да изям една салата и едно основно, примерно, което да не е толкова голямо. И в неделя не трябваше да ям, защото щях да съм качила от тази съботна вечеря. Това международно изискване ли е за художествената гимнастика или е българско изискване, тези грамове? Не мога да ви кажа, но в гимнастиката е много важно външния вид. При едни е по-лесно да пазят килограми, при други е по-трудно да пазят килограми. Както виждате, аз приличам на една спица на 16 години. След това вече започвам стремглаво нагоре да качвам килограми и ми беше все по-трудно и по-трудно да ги пазя. Сега за това ли готвиш, защото имаш неизживяни емоции, свързани с храна и с... Не, просто ми е приятно да готвим. Ми е приятно, когато моите така ястия се харесват. Това е, може би, единственото, което много ми харесва от домакинската работа. Сега искам да те помоля да отвориш ябълката на изненадите. Там има нещо, което ще ти напомни за спортната ти кариера. Ти ще ни кажеш какво е то. Това е първия ми талисман. Би ли го показала на камерата? Да. За теб? Да, ето вижда се. Така. А това е Бъни. Къде е пътувал този Бъни? О, къде ли не? Той така, когато вярвах още в талисманите, ми беше талисман доста дълго време. И ми беше първия подарък от